Yo, what the dog doing? Yo, what the dog doing? Yo. Ne, to ako pravom prvé podbaci. Piče, begao. Yo, what the dog doing? Yo. Okay. Čaj, ako si uveličime tva. Че съм го намалил. Окей. Бат, толкова ми е бъдно. Кайл Крейн himself coming to my shop. Yes. Кайл Крейн himself. Какво продаваш, какво продаваш, какво продаваш, какво продаваш? Бокуци, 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 ръстет рейнджър. Не знам. А, ще си вземем един. Композит, така, ръстет рейнджър. Цак, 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 цак. Цък. Greetings, traveler. What do you need? Greetings, what do you need? Този костюм трябва да го махна, врата ми кеф. Така, сега къде трябва да ходим? Къде има пингнато място? Plane crash site, къде беше това? Clear the area. Okay. Ах, да тя бам могат.
Não, mas quer ficar com o Blaze, não. А, това е за къстъма, ясно. Нещо друго има ли да правим? Или няма какво да правим? Не бе, това ще е праймарито, бе. Баш ли ме? Това ще е праймарито. Ама да е друго. А какви са ни другите? Карал Уорам, такава. Так се стони еквипмент, така... Крисинг юр драйвера, да. You can install a new buggy part. О, брейкс левел 4, suspension. Двигател няма нищо. Тракшена ми е окей. Тракшена ми е окей. Така. Не, видим ли е тук? Safe zone unlocked ли? What do you mean? Къде? What? Къде е тоя safe zone, бе? Бенемот! Аре, ако бием тоя. Оле го фрън. Какво си ти? Окей. I'm sorry. А те... Че да ги свалям, бъд. Е, те, бе, аз трябваше поне ли да ги хвърлям, бе? Е, добре, че нищо не ми направи да обичава, че... Иначе си ебам малът. А той, и той ме бие през тея ли, бе, брат? Без пода, ева тя.
Tank će grma. Možete grmeđe imam li tuk? Ne, njame, ne me viždaš. Ne me viždaš, ne me viždaš, ne me viždaš, ne me viždaš, ne me viždaš. Exploding Carrow, imam li Exploding Carrow? Impact Mold. Така, мотос, флеер, загърмящи. Кръц бомбс, ес, дева. Аха, значи имам мода, имам такива щитни. Имам мода да ни... Да си направя нормалните работи, така ли да разбирам? Не, въща мама дева. Той 25 ми трябва. Така. Окей. Де бе бе брат, фанаха ме. Че си крафтно още такива те вършат работа. Обаче мога да разбера. Защо не мога да си крафтна куршуми. Това са такива. А, ето бе. Ranger Exploding Carrows. Какво правиш тука, бе? То пък къде е за тебе? Сега искаш ли се бием, а? Да правим, а? Секс искаш ли? Буски. Сега скъпо мога да се качи, какво правим? Ови, какво са? Е ти кога се върна, бе? Съм тръгнал още, дядо ми, баща ми каза, че дядо ми трябва да кара и да още не е дошъл. И ходих до туалетната. Това, което направи през коляното на часи. И сега дойдох да видя какво правите. Докато дядо ми... Ами нищо, аз си цъкам тука. Поцъкаш. Ами, кое да цъкам според тебе? Дето ми викаш, че само на лайфа, брат. А, я. И стримваш като гледам. Какъв то реворд бе? Супер молотов.
Хвали реворда. Вот ти реворда бата, нема што. Бате го сам ја отвратителен, брат. What the fuck? Military transport? What the hell? Какво намерих, бе? Какво ще ходя за такова да... Кой каш? Ще да после за такова за... Меткичета. Ще ходя после. Ние не ходихме ли? Да, да, ма ще си взема още. А да, то ти ходи аз малко там като бавня работа. Гори ма куча. А на Дафуинг различна... Повчек сам не да стрима ти. А на Дафуинг различна ли е картата? Да. А той сам се наплюпича. Не, това е съвсем различно място. Мяза на подобно това. Само няма да ми плюеш. Това е фултайл. Е, това е алфа. Друже, аз питам, що е толкова грозен. Умира е бе умъртвено дете. Защото е премутирал бата за това. Прекалил викаш, е сером. Прекалил с киселината. А, дева. Окей, кога ще оставам? Ока. Даре. Ще дойде после. Ока. Аса. Абе! Ти гейчетата, мръсни. Дева. Мръсни гейове. Какво си ти, ма? Алфа ли си, ма? Не, мезено обикновено. Не, няма да ме видиш. Абе, вие сте ебати геовете, бе, брат. Че, само нема. О, бе, брат, бе. Три пъти умирам, трябва да си оправя. Чакай, къде се е качил?
Да тя бай, зомбито тъпо да тя бабе, брат. Три пъти умирам като циган, братаре, спрете се, пичове. Ах, видов юба. А защо играта почна ми лаги? Тук те ги сподупчих всичките. Гун.
Здравейте, този! Какво правите, този? Ах, твоето мами! Брат, брат, на 4 HP, мадафака. Спининг горила дум. Леле, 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 леле. Ушите ми умреха. Я да искам на тебе да проверя. А, на тебе? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Това оръжие е мега якото. Аре бе, брат, качи го. Ах, теба бе. What the fuck? Ей, за малко да застане. Е, не. Брат, хау? Брат, аре... Оф, бате... Брат, дори... О, боже! Лошия, брат. Сега аз как трябва да го взема? Ай, чакай, имам една идея.
Ох, успях! Готов? Къде ми е сила с ковчега? Имах една сила с тук. Дропче има, после ще го взем. Горе ли си, бе, пичага? Аре, бе, бай зори. Каши. Оф, не, брат, ще да пеша за този дроп. Брат. Бата след малко ще си просто ще си случна на хард на Nightmare мод, бата ще е до тоя. Ще си случна на Nightmare мод и това е, брат. Не ме е бе, брат. Билау, така, Player Bounty Board, така, така, не, не е тука. Кай беше, бе? Кай беше то олигофрен? Quartermaster, о, боже. То виж го, къде е, брат. Олигофрена. Изи.
О, не, това не ми харесва. Не, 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 не. Не само ми превахте джампа, брат. А, не, не сте. Поставя, Бозо. Какво правиш, бе, Бозо? Така ли, бе, Бозо? Какво? Ебати бозото, брат. Що бе, на колко е? 16. Еми, understandable. Не знам дали имаше кросплей, брат. Не знам. Да, цъкам. Ех, кое е моята игра, да Денисов вика, че 0 лайфа, брат. Не. A gift from... Сигурно. A gift... Да. A gift from Gazi. Чай сам. A gift from Gazi. Blueprint. What the fuck? You received strange blueprint. From Gazi and thanks for getting his mama some halva. Knowing Gazi can be pretty much everything. World's best pet. What the fuck? Каква тази кокошка, брат?
Това ще го набозим, брат. Бауза му. Бауза му. А, не, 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 не става така. Не, не. Само ще му сложим за durability някакви работи. Тога, handling. То, конформа, не чай, е, това ще го махнем. И ще му сложим. Барберен да му слагам ли? Ара, ще му сложим един барберен. Колко durability е? 78, 78, баси майката. Това бе за много картонено здраво, бе. Не да го пробваме. Оле, мале! Оле, мале! Брат, това ми троши си. О, дейм. То си искаш сега да ми кажеш, че... А не бе, ето го бе. Просто не се вижда заради това. Балза му. World's best pet. Ела да те шляпна с кокошката един път. Ах, как ме наплюва е. Ба, ти силното оръжие, брат. И това колко ще струва? Окей. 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 О, значи си. Че... Фобейцо. Тъпо... Бати инстаграм видеята да ти имам. Инстаграм видеята да ти имам, тъпи. Оле, брат, сега като си направим един last hope, ама един много силен, брат. Ще му сложим всички макс апгрейди, брат, които му да се сетиш, брат. Леле, леле, Wild Hatchet, брат. Леле, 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 леле. Little Hand Soul. No money. Ето money. Your prices are not fair. Hey. Колко жички да му продам? Ара 10. Е така си има.
Спре го ще учиме копирайт, моля ти. Мале, сега като си крафнем един Last Hope, бате, става лошо. Готхамър. Не, Готхамъра ще е друг път. Готхамъра ще е друг път. Last Hope. Ето бе. Така са то Last Hope. Ще го направим муцка. Ще му сложим кинг. После един броуър. После още един броуър. Ето така, durability. Мале. Оле, мале. Аз се разбрах, че мога му служи повече демидж по брата. Ма... Това ще му е много малко. Репутиатора, нет. Осем, шестнайсе, осем, осем. Лили. Малей год хамър бате. Бате. Ах, тия муци. Та палка замина човек, разбираш. Много бързо. Прекалено бързо бъд. Ара ще ви избия с палката, бе, муцата.
Ужас, ужас. Фу, прайс, бе, брат, бе. Чеки ли беше, бе, брат? Извратаняк. Какво, бе?
Ma ty koni pisiewy, brat. Как войс, скажи мне, каш? Скажи. Ну такая, ну. О, боже, господи, брат. Ще се притворя, че това не съм го чул. Ма това беше по-тъпо и да ви кажам какво е, брат. Are you kidding me, bro? То не е толкова дебел, колко си мислех. Ходи ти се до магазина. Ами. И поръчи си да който спира. Кой? Бюджета, вика. Брат.
Еми, ще стигнат за кол от KFC, брат, това е. Кофа за петима. Кофа за петима, еми, брат, не става така. Еми, не, моя брат, кофа за петима. Една кофа за петима, колко е, бе, брат? Не бе, доставят. Доставят до тука. В Княжево. Не, надолу. Към Никола Петков съм аз. Брат, доставят изцяло Княжево, брат. Ти от какво си поръчваш? Главо ли, брат? Ех, тейкалай, ти тейкалай, брат, като поръчаш, естествено, че не я ти достави до Княжево, брат. Ех, Доминус. Не бе, брат, слушай, слушай. Ти поръчи от... ако, няма ти, ако поръчваш от официалния сайт, те май не доставяха в Княжево, да. Ма ако... Защото аз чух, че говориш за KFC. Но ако искаш пица, брат, трета... Ооо, добре. Да, ти си малко така... Такъв... Не ли сме... Каква тази снимка, бе, маняк? Каква тази снимка в 4Kids, бе, брат? Да, бе, се та, сега го виждам за първи път. Ако си поръчаш от Takeaway, брат, добре, тихо се та. От Takeaway ще е по-ефтино, брат, и плащаш малко за да доставка и ти я доставят. Доставят до тук, брат. Доставят навсякъде. Просто отиват, взимат храната от най-близкия доминус, който ти е до тук. И тя карат. Това правят Takeaway. И цака иска си поръчва KFC кофа за петима, брат. Аз му викам, брат, нямаш пари. Е, ти каза, че ти седи KFC. Еми даде с... Еми с... Еми с... Еми денката като е толкова дебел, брат, и като яде само Кентъки, брат, е така. Брат. Как ще пор... Mm-hmm.